Пунчев от гара Орешец. Да се знае! Янда! Опа! Охо! Има много душмани, гледат се към нас. Охо! А на мене ми върви, нямам пречки аз. Специално от Тони Бързия за неговия тъст, за Мариан Пунчев от гара Орешец. Специално от Тони Бързия. Аз не знам кога и колко ще ме боли, само Господ може да прости. Аз не знам до кога, колко ще ме боли, само Господ може да ни прости. Също така Тони Бързия и Мариан Пунчев от гара Орешец искат да поздравят техните душмани, като казват, че като им завиждат, те се кефят. Ама много, много се кефят, защото има на какво да се кефиш. Има много душмани, гледат се към нас, ала мене ми върви и нямам пречки аз. Има много душмани, гледат ме накриво, но на мене ми върви и нямам пречки аз. Специално от Тони Бързия за неговия тъст Мариан Пунчев от гара Орешец с най-новата песен "Има много душмани". Чек! Яша бе, Мариане! Яша бе, Тони! Яша бе, Тони! Моля ти се, Господи, не ги наказвай ти. Ако може, Господи, ти им помогни. Много злато и пари дай им, Боже ти, за да видят, Господи, моите мечти. Моля ти се, Господи, не ги наказвай ти. Ако може, Господи, ти помогни. Много злато и пари дай им, Боже ти, за да видят